е лесно да управляваш компания и то успешно. Още повече по време на криза. Все повече мениджъри осъзнават, че за да правят успешен бизнес, отношението към персонала е от решаващо значение. Особено трудно се оказва комуникацията между мениджмънта и служителите. Освен това, много от управителите не са свикнали да разглеждат служителите като личности и не се опитват да използват пълноценно техните индивидуални способности. Липсата на такава координация или липсата на достатъчно добра комуникация между нивата е нещо, което може единствено да забави или да предотврати така успеха на компанията в по-срочен вариант или в някои случаи и да твърде дълго да го забави като развитие. You know, right now we're finding that employee engagement. Насърчаването на служителите е голяма тема в много организации. Специалистите по човешки ресурси имат отговорността да организират работата на хората. Това не означава да им показват как да работят, а наистина да почувстват, че са допринесли за добрите резултати на компанията. Как да накараш служителите да приемат целите на компанията за свои и да разгърнат целия си потенциал? На този въпрос отговаря Дейл Карнеги. Той е живял преди век, но успява да открие тайната на успешния бизнес и я прави достъпна чрез няколко основни принципа. Това са 30-те правила на Дейл Карнеги за това как да общуваме с останалите и как да оказваме влияние. Защото в крайна сметка в бизнеса и не само в бизнеса, ние рядко постигаме нещата абсолютно сами и не бива това да е нашата цел. Не критикувайте, не се оплаквайте и не заклеймявайте. Това са част от правилата на Карнеги. Дори един от най-успелите инвеститори в света, Уорън Бъфет, смята, че възприемането на тези принципи е най-добрата инвестиция, която някога е правил. Според експерти, те успяват да мотивират и да дадат нов прилив на енергия, особено в по-трудни времена. Те са ключови за това да може да мотивираме хората да показват всичко най-добро от себе си и да се развиват персонално и в полза на хората и на институция, за която работят. Всъщност, правилата са прости, но не толкова лесни за изпълнение. Името на всеки човек е най-сладката дума за него на всеки един език. Или усмихвайте се. Или говорете през призмата на интересите на насрещната страна. Или създайте искрено желание в насрещната страна да ви последва. Всъщност, това звучи познато, звучи просто, не винаги е задължително лесно. Тези принципи могат да послужат и за самооценка на това, доколко добре и ефективно се справя човек в работната си среда. Всъщност, те могат в пълна сила да се приложат и в личния ни живот. Когато ние започнем да се променяме себе си, тогава ще видим как другите, казвам в кавички, също започват да се променят. Те просто започват да реагират по различен начин на новото ни променено по-добро аз. Най-вероятно много хора практикуват несъзнателно част от тези принципи. Въпросът е това да се превърне в част от ежедневието ни.